В Украйна продължава битката за Авдеевка. Твърди се, че руските военни сили са съсредоточили там 40-хилядна армия. Каква е тактиката и какво се случва на бойното поле? Николай Кръстев разговаря с украинския генерал Игор Романенко. Как се развиват военните действия в югоизточната част на Украйна? По цялата линия на фронта се водят напрегнати бойни действия. На изток силите на украинската отбрана изпълняват задачи за отблъскване на стратегическата настъпателна операция на противника, която от януари продължават и до днес. През цялото това време се наблюдаваха само тактически придвижвания, които не постигнаха резултати на оперативно ниво. Най-интензивните боеве сега се водят към Купенско, което миналата година Украйна освободи. Това е важен железопътен възел. Руснаците отделят голямо внимание на логистиката при използване на железопътни линии. Затова техните тактически придвижвания са насочени натам, но за сега нямат напредък. Като цяло Путин за пореден път продължи задачата войските на Руската федерация до края на тази година да превземат административните граници на Луганска и Донецка област. Но повече от 2 години тази задача не може да бъде изпълнена. Другите най-интензивни боеве са около Бахмут. През последния месец силите на отбраната на Украйна успяха да освободят Клещеевка, Андреевка, да изтласкат противника от железопътната линия. Ако се обърнем по-на юг, най-интензивните бойни действия протичат в района на Авдеевка. Още през 2014 година там е създадена система за отбрана и нашите подразделения и части успяват да удържат на натиска. Бойните действия край Авдеевка продължават доста дълго. Около Купянск също се оформила доста сложна военна ситуация. Как ще коментирате този развой на събитията? Що се отнася до Авдеевка, там се готви трета вълна на настъпателни действия. В хода на първите 2 противникът не успя да се справи с задачата да осъществят оперативен обхват, както се казва, да направят котел, т.е. да ни обгради от север и юг, което към началото на настъпателните действия от тяхна страна беше около 10 км. Сега това разстояние се стесни в отделните посоки почти до 6 км. Там боевете са интензивни. На север противникът атакува в района на Степавово. Бяха завзети известен участък от железопътната линия и така наречения Терикон, а сега от тези позиции се опитват да атакуват промишления център, където има завод, подобен по строителство и инженерно оборудване на Азов в Мариупол. Това е достатъчно защитен комплекс от съоръжения, построен през съветско време, на който може да устои на ударите на ядрено оръжие. Този елемент осигурява устойчивостта на отбраната на украинските отбранителни сили в района на бойните действия около Авдеевка. Противникът го разбира и затова в последно време прехвърли там близо 30 танка и жива сила и ще се опита да провеждат бойни действия според условията на времето. То се влоши значително през последните дни, дъждовете направиха пътищата негодни и става много сложно да се задейства бронетехниката. Генерал Залужни каза, че военните действия са навлезнали в задънена улица. Споделяте ли това негово мнение? Как смотрите на эту оценку? Това действително е казано на място. Рано или късно трябваше ситуацията да се оцени критично и обективно според обстоятелствата на фронта. Фактите показват, че опитът за настъпление от страна на силите на отбраната тази година до сега не се увенчава с успех. Няма стратегически придвижвания. По отделни направления, като в Запорожката област, Бердянское, край Мелитопол, на тактическо ниво има място за придвижване, за завземане на отделни участъци от първата отбранителна линия. На юг противникът е формирал достатъчно мощна отбрана на 3-4 фронта. Ние не бяхме започнали настъпателни действия, тъй като техниката и въоръжението, които ни бяха обещани, съгласувано с съюзниците в края на миналата година, се доставяше твърде бавно, което позволи на противника за 9 месеца да формира там достатъчно мощна отбрана. Това включва и миниране и инженерни мероприятия. Що се отнася до оборудването и военната техника, която още не е стигнала до Украйна, това ли оказва влияние в крайна сметка върху хода на военните действия? Разбира се, главнокомандващият генерал Залужни и заместникът на комитета на Върховната Рада по това време генерал Забровски в края на миналата година написаха станалата известна статия в списание Економист.
По повод въоръжението и за какво именно ни е необходимо, количествата бяха точно формулирани. Беше посочено, че ако ни бъде дадено такова въоръжение, това ще ни позволи да освободим териториите, завзети от противника още през февруари миналата година. И до днес обаче планът по тези доставки не се изпълнява, а годината е вече към края си. Всичко това се извършва бавно, което, както казах вече, позволи на противника да формира достатъчно мощна отбрана, която е трудно преодолима. Что будет принести... Какво може да ни донесе зимата, господин Романенко? Ще се отрази ли тя върху хода на военните действия или пак трябва да чакаме пролета или може би дори лятото? Вижда се, много е важно как и по кое време ще се осъществят доставките. Не така, както това ставаше цялата година, а да е така, както ние молехме, колкото се може по-бързо. Това би довело до по-добри резултати. Главнокомандващият генерал Залужни каза, че войната по редица причини навлезе в ситуация на позиционна война, характерна за война от този род, каквато беше Първата световна. За да променим тази ситуация, трябва да постигнем качествена промяна на доставките на въоръженията. Те трябва да бъдат съвременни, да се доставят концентрирано, като по този начин ще може да се постигнат стратегически резултати в деокупацията на нашата земя. Западните анализатори, особено американските, заявяват, че за да бъде направено това, трябва да се осигури въоръжение приблизително за цяла дивизия от армията на Съединените щати. Това включва няколко бойни бригади и бригади за осигуровка. Ако бъде доставено такова въоръжение, това може действително съществено да повлияе на ситуацията. Като цяло трябва да бъдат сформирани разузнавателни ударни комплекси. Това включва авиация, която ни беше обещана, и ракети, онези същите Атакамс, които първо ни доставиха, и Таурус, които немците не ни дават. Американските Атакамс са с обсег 165 км, с стари касетъчни бойни глави, а на нас са ни необходими за преодоляване на системата за отбрана Атакамс с бронебойни ракети, с които да разрушаваме бетонните съоръжения, построени вече от руснаците. Необходимо е качествено и своевременно изменение на осигуряването. Американците и съюзниците, но за сега на първо място американците, помагат на Украйна на ниво, така че да не загубим войната. Едновременно с това, изпращайки ни доставките, те не са заинтересовани да не загуби и Русия, да не започнат и там, съответно, разрушителни процеси. Ситуацията в това отношение също трябва да се промени. Това искат и републиканците в долната камара на Конгреса на представителите, като казват, че трябва ясно да се формулират крайните резултати, към които се стремим. В първия Рамштайн, американският министър на отбраната генерал Остин заяви, че ние заедно с Украйна ще се борим за достигане на такива резултати, да изтощим Русия до ниво, че тя да не може да води война с когото и да било, както с Украйна. Макар Русия вече да е сериозно отслабена в хода на тази война, все още не е достигнато онова ниво, при което могат да се формулират резултати по бойните действия, и едва тогава, на базата на тези изводи, се пресмятат необходимите сили, средства и финансиране, необходими за достигане на тези резултати. Благодаря ви, господин генерал.